Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Action Henki, продължаваме с трудната игра и сега ни очакват нови предизвикателства, Tornado. Това звучи готино, изгубил съм форма, не съм играл последния път. Еми, сега ще загряваме, what the fuck? Уху! Оооо, това беше епик, което направих. Леле! Ами това няма нужда да скачам там, бе. Аз защо се заблудих, че трябва да скачам? Бронз този път. А силвър, бе, what? Чакайте. Едно пише, показва друго, пък отрезам на крана. Значи 33 секунди за гол, това ще бъде дългичко. Нагоре, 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 нагоре. Дай му! Уху! Момент, защо скачам с това? О, фак, тука се прецаках. Лад, какво стана, бе? Обърках се, изгубих пътя. Мама мия! Какво става, бе? О, боже! 33! Това е злато, нали? Бронз ме дал? Чакайте, what? Момент. Злато е било. Така, а предното? Силвър, добре. Малко объркващо. От първи път златото. Добре, 25 секунди за голд. Така, това не ми се вярва да го направя по първия път. Уу! Ме е стресна. Ау. Добре. А, фак. Тука... Забавих садски много и искам да дам ретрай, само че накрая. След като минеме всичко, ще го пробваме наново, защото мислех, че може да се справим много по-добре, така. Вау, директно на второто! Супер, тука много! Преднина, натрупах сега да видиме. Отново горе. 23, 24. Голд! Бебе! Така. Парти харди. Между другото, доста по-добре се справям от предните пъти, което ме радва. 33 секунди май. Бронз медала. Добре, той започва да изостава вече. О, боже. О, фак, тука се спрях. Скочих много лошо. Ехе, тука... Слабичко се представих тука. 35 силвър, не толкова зле. А същност. Да, силвър. Еми, дайте да направим чаленджът, който ни е важен. И после ще се върнем за следващите нива, може би. Не, time to be 31 секунди. А, what? Момент, тия острите трябвало така да се скачат. Добре. Спокойно, бе, пич. Единствената ми цел е да те бия. Нищо от друго. Проблема е, че не виждам нищо. Добре! Финиш! Лео, мой си!
Така, сега да видим дали ще успеем да подобриме. Ще го направя само поведнъж. Тук не знам какво точно съм направил, но щом съм го взел чак за бронз, значи ужасяващо съм се представил. Леле, момент. Така, разбрах какво съм направил, какви простоти. Фак. Така. И! Голба е мой! Супер хора! И сега направим с другото ниво. Парти харди. Честно да ви кажа, това го забрех. Ядем сега какво е. Да. Сетих се. До някъде. Опа, тук много задържах май. 30 секунди ни е целта. Факт, тук твърде много задържах. Тук се забавих. Това няма да го бъде. Не, абсурд. 33 секунди да го взема. 33 нещо, фак! Не успях. Добре, дайте да пробваме първото още веднъж. Да пробваме него за лода. И... да се свършва. Така. Гоу! Тук скачах като ненормален. Затова може би се забавих толкова много. Вие помните какво правих, какви глупости. Леле! И... голд, да! Не, what? Чакайте, даде ли голд или не? Това ми е много бъркано. Не е дал голд. Еми шанс, хора! Мирахме и този левел! Надявам се играта да продължава да ви харесва и да се надявате възможно най-скоро да излезе и следващия четвърти епизод. Това ще бъде всичко този клип, ако ви е харесал, мога да го харесал, следвайте ми коментар и разбирайте с моят канал, за да ме си всеки ден. Буджаксмен, ще си ме следващия клип. Чао!